Renault Clio 1.4 16 вентила, монтаж на газов инжекцион Олвато. Ето багажното отделение, как е монтирана бутилката в левия край на багажника, като по този начин оставяме празно пространство за багаж допълнителен. Сега ще ви покажа копчето къде е монтирано. Ето къде е монтирано копчето, самото копче. Сега ще ви покажа и двигателния отсек на колата. Редукторът Олвато, рейките. И тук по-специфичното при този двигател е, че трябва да се свалят смукателните колектори, за да се монтират самите дюзи. Колата работи чудесно.